Ветерани шампиони от Дупница спечелиха медалите на държавния преглед в Албена и се завърнаха с много положителни емоции от българското Черноморие. Да ви кажа, аз бях учудена колко добре се представихме. Но се вълнувам даже. Вълнувам се. Нашия клуб е много сплотен и всички го забелязаха това и непрекъснато го изтъкваха. Няма да кажа дума завист, нали? А ни се радваха. Защото наистина много сплотени, много единни. И в края на краищата не е важното толкова да спечелиш златния или кой там медал. Важно е да бъдеш там, да участваш, защото това носи радост за всички. Ветераните спортисти от Марек Дупница са амбицирани да продължат с успехите и младежкия дух, който притежават благодарение на двигателната активност. Ветераните шампиони от Дупница. Повече по темата гледайте тази вечер по телевизия Запад.